Елате сме днес на откриването на новия обект на Софийска баница в Цариградски комплекс. Дружба 2. Събитието започна с освещаване. По едно време започна да вали дъжд, но това въобще не ни развали настроението. Имаше много вкусни хапки, част от тях бяха банички с сирене, а другите банички с бекон. След това свещеникът пристъпи към осветяване на обекта със светена вода. И ето дойде моментът, в който лентата беше срязана и обектът беше открит. Даде се на здравица и се поля новия обект. По едно време дъждът се засили, но не позволихме това да ни спре. Влезнахме вътре и продължихме забавата. Последвайте Софийска баница за втора част.